Здравейте и добре дошли в канала Smartphone BG. Днес имаме една доста интригуваща тема за обсъждане, която не знам за вас, обаче мен ме чувърка от доста време. Става въпрос именно за възходът и падението на гиганта при смартфоните HTC. Преди да разгледаме падението на HTC, нека отделим малко време, за да оценим това, което ги доведе до там, че всеки един от нас да знае кои са. HTC, съкратено от High Tech Computer Corporation, е основана през 1997 година и бързо се превръща в основен играч в индустрията на смартфоните. Те бяха известни със своите иновации, елегантен дизайн и ранно приемане на операционната система Android. HTC отговаря за някои емблематични смартфони, като например HTC One, ако си го спомняте, и серията Desire, например. Аз лично даже съм имал HTC Desire 601 и мога да ви кажа, че бях най-големия газар в компанията. Качеството на изработка, мощния хардвер и интуитивния софтуер изпечелиха посветена фен база и признание от всички. Въпреки първоначалния успех, HTC се сблъскаха с множество предизвикателства, които в крайна сметка доведоха до техния упадък. Един от ключовите фактори беше силната конкуренция от други производители на смартфони, основно Apple и Samsung. Тези компании успяха да завладеят по-големи пазарни дялове и да засенчат предложенията на HTC. Освен това, HTC имаха проблем с маркетинга и брандирането. Въпреки това, че произвеждаха висококачествени устройства, те не успяха да създадат силна идентичност, която да резонира сред потребителите. Тази липса на ефективен маркетинг и позицията на марката затрудни HTC да се конкурира във все по-наситения пазар. Падението на HTC също така може да се отдаде и на пропуснатите възможности и стратегически грешки. Например, компанията бавно възприемаше тенденции като по-големите дисплей и двойните камери, които станаха популярни сред потребителите. Този неуспех да се адаптират към променящите се изисквания на пазара позволи конкурентите да спечелят предимството. Освен това, HTC се сблъскаха с проблем с актуализациите и поддръжката на софтуера на смартфоните си. Потребителите започнаха да изпитват забавяне при получаването на най-новите актуализации на Android, което доведе до разочарование и загуба на доверие в марката. Това допълнително отслаби позициите на HTC на пазара. Докато ще си полагаха усилия да се върнат на пазара и да обърнат нещата, едно събитие беше последния пирон в ковчега им. През 2018 година Google придоби значителна част от подразделението за смартфони на HTC, което доведе до спад в пускането на продукти на HTC и цялостното пазарно присъствие. Този ход позволи на Google да подобри своите хардуерни възможности, като същевременно остави HTC в уязвима позиция. От тогава бизнесът със смартфони на HTC продължава да се бори с намаления пазарен дял и намаляващите приходи. Въпреки това, е важно да се отбележи, че HTC все още работи в други области, като например виртуалната реалност, където продължават да правят иновации и да процъфтяват. Падението на HTC служи като предупредителна история за всички други производители на смартфони. Тази случка подчертава значението на адаптирането към променящите се пазарни изисквания, установяването на силна идентичност на марката и приоритизирането на поддръжката за клиентите и софтуерните актуализации. Докато подразделението за смартфони на HTC може да е избледняло, тяхното наследство продължава да живее чрез предишния им принос към индустрията. Като потребители е от съществено значение да оценим въздействието, което компании като HTC оказват върху оформянето на съвременния смартфон пейзаж. И с това бих искал да завърша нашето видео за възхода и падението на HTC. Надявам се да сте намерили това пътуване през историята на смартфоните за интересно. Ако ви е харесал този видеоклип, харесайте го и също така се абонирайте за нашия канал за повече такова съдържание. Също така бих искал да чуя вашето мнение отдолу в коментарите и също така напишете вие някога имали ли сте HTC смартфон. Благодаря ви, че гледахте и че останахте до края на това видео. Чао и до следващия път!